Здравейте! Аз съм Ивайло Крушарски и сега ще ви разкажа за нашите проби и защо те могат да бъдат перфектното решение за играчи, които искат да бъдат забелязани. Ние знаем, че има играчи, които се изплъзват от мрежата, които вярват, че са на достатъчно добро ниво да играят професионален футбол. Играчи, които се нуждаят от шанс, за да бъдат видяни от професионални скаути, за да бъдат скаутирани. А липсата на такива възможности кара играчите да се разочароват, да изпитват гняв и дори да се отказват от футбола, техните мечти. Тъжният факт е, че ако не си бил в голям клуб преди или ако си освободен от такъв, без правилните контакти, може да бъде изключително трудно да се доберете до проби в някой професионален отбор. Очевидно клубовете имат скаути, но за да бъдете видяни от скаути докато играете за местният си отбор, трябва да бъдете голям късметлия. Трябва да сте на точното място, в точното време, да играете добре и скаутите да ви гледат. И ако това не е достатъчно трудно, скаутите трябва да гледат за играчи във вашата възраст, вашият стил на игра и във вашата позиция. Шансът това да се случи е минимален. Точно заради това много млади таланти остават разочаровани и не знаят как да продължат. Затова създадохме BG Футболни проби. Нов, успешен начин да бъдете скаутирани. В BG Футболни проби ние събираме от 8 до 15 скаути на едно място. От топ отборите в България до грандовете в Европа. Гледайки ви и търсейки играчи, имайки толкова много скаути от топ отборите, вие подобрявате шансовете си да бъдете видяни и скаутирани до невероятно ниво. За да ви дадем пример, през 2021 година на нашите събития са забелязани 67 млади таланти и всеки един от 6 е бил скаутиран. Как протичат нашите футболни проби? Играчите до 11 годишна възраст провеждат 2 часа и 30 минути тренировка. Играчите над 11 годишна възраст тренират 3 часа. Програмата е усъвършенствана в продължение на 10 години и е създадена така, че да ви дадем най-добрата възможност да покажете качеството си само в един ден. Тренировката е разделена на 2 части. Първата част – 1 час и 30 минути интензивни технически упражнения, които разкриват вашите индивидуални умения. Втората част – двустранна игра, която ви поставя в реална мачова обстановка. След края на тренировката, всеки един от нашите играчи получава обратна връзка от нашите треньори на база тяхното представяне този ден по 10 степена точкова система. Как може да се запишете да участвате в следващите футболни проби? Може да ни се обадите на нашия телефонен номер 0885 512 790, може да ни пишете в нашите Facebook и Instagram страници или директно да попълните формата за записване в нашия уебсайт. Така гарантирате място си на следващите футболни проби. А ако имате повече въпроси или просто искате да поговорите с нас, свържете се с нас и ние ще бъдем повече щастливи да ви отговорим.